Виктори БГ и днес ще играя Stand Off епизод 2 с Survival Cho и с Striker 0911. Аре бе, not responding. Влезе ли? Къде е това? Чакай, крейтвам го. Започваме. Ето го с банята! И хора, Оранжев отбор! аз ще съм сам срещу двама ви. Обаче аз съм в оранжевия. Крашвата и мазно. Защото Виктори току-що влезе. Защо пак съм стои тъпото име, бе? Виктори... Извинете! 0804. Извинете, че се казвам, тема нещо ми се е бъгнало за име. С с името на имейла. По принцип това трябва да е за мен втори епизод, обаче първи епизод няма да го качвам, защото там разкривам лични данни. Затова няма И защото много псуваме. Това ще бъде първи епизод. Да, вие двамата по-точно псувате. Той псуваше на английски, също с motherfucker, никой не го знае какво значи. Знаете. Тихо, И- тихо. Знаем. Айде давайте просто да играем, защото си крашваме видеото. И готово. Айде, избирай си отбор. Изчакай. Идвай при мен в Трябва оранжевия. да си оранжевия бандит. Добре. Вие сте гамбити. А те бате. Чакай да си сложа Да, оръжието. давай пускай. Аз го пуснах. Респаун. Базбаун. Идвам да помагам на Виктори. Как го бъгна ми, бе? Хора. И два, ако... Ех, Виктори мама ти. пък- Аз бях, обаче не мога с този пистолет, че сега ще се сложа. Сега ще се сложа. О, автомата ми се е отключил, супер. Ама килваш като играем. Ама не види да се чекаш на спална. Ама има и би. Аз не чекаля на спална. Никой да няма да влезе в спална. Ах, Как го уби. никой няма да влезе в спалновете на другия. Забранено е. Само до стената. До коя страна? Стена, бе. Виктор, не гледа само да му се нахълт, да му нахълт. Аз не му нахълт. О, килна го. Защо имам 2 кила, като само веднъж ще отрепах? 2 на 3. Значи, вижте само до и тази стена, тук където е басейна. Ама Опа. аз съм бе! Той е бе! Сбъркай. Ех, и мен ме уби. И мен ме уби. Аз имам същия автомат като тебе. Да, знам. Аз мога да си го сменя всъщност. Но трябва да изляза от игра. Вие има стреляте и от двете страни пък. Аз, не можа да килна. Хедшот. Не дей да... Не дей да псуваш. Не да речваш, Не моля да те. не пускай лайното. Hi, my brother. Хай, май брадър, сериозно ли? Да. Да, това, че ти е брат, не означава, че трябва непрекъснато му викаш хай, май брадър. Никой няма да ми влиза в моята повенка. Къде си ти, бе? Покър се бе! 3. О май гад! Не надвичай, бе. Гледай собствената спаница. О, това, страйкър. Капе! Къде е той? Ето го къде е. Аз не мога да го видя, човек. Мъхести камъни по дяволите. Защо говориш за мъхисти камъни? Нямам идея, защото Защото обича мъх и камъни. Чакай, аз се увлеча звука, никой да я ма крашва. Значи по теб ли съм цепил? Да. Със сигурност спомена. Yes! Браво, Викторе! Само с един удар го трепах. Аз ще Да пусна... водиш Опа, чакай, без да искам отивам към Аз ще спала. пусна всъщност звука до Макс, защото не снимам. Аз те водя, ти ме водиш с един кил. Обаче аз снимам. Ей, Про! Лайка про! На 10 живот съм, човек. Лайка про, бате. Аз пък съм на 3. И Вики, защо си в базата ми? Това е моята база. Ние снимаме ти като не снимаш сега. Дръж се малко и се съобразявай. Лайка про! Мигай в базата. Аз не съм влязал. Викторито, тя е дето дойде. Ама ти се чуй. Не е вярно. Бай, убимай. На ти. Ама не се да. пушки. И в Да, бърка. се еднакви сме. Благодаря, Виктория. И тръгнах да цепя. Ау! Ау, бау. Чай, видя го къде е. Къде си, бе, Мишко? Ти си мишка. Къде си бе, Въшко? Въшка! Сега ще има лайка Ма про. убих, бате. Май, аз убих теб. Лайка про. Друг бате. Защо си се двамата там? О, про. Не знам. Лайка про. И по-добре да спрем да го казвам някои ретари. Ние сме про! О, май фак. Ела, бе, про. Лайка про!
Водима! С доста килове. Да, бе, про. Ех, мамка му. Оцели ма през стената. Хедшот, Мръсно бате. куче. Добре. Хедшот. Не, честно, без такива, без да... Ти хакваш, ти си хаки. Кому е хакнато? Ей! Няма да стреляш така по хората. Значи ще стрелям по живот. Ей, ти кого наричаш животно, бе? Животно! Лайка про! Лайка про! Нали знаете, че може да ви копирайтнат клипа? Не! Смисъл? Ами няма да ви качат клипа. Смисъл? Няма се чува книга част. Където повтаряте едно и също нещо. Що? Еми, защото го повтаряте. Добре, аз спирам, аз ще правя някакви други фрази. Само си измисля нещо. Опа, извинявай, Жоро. За изглежда ми по същия начин автомата. За изглежда ми... Ще бъм навик от тебе. Ами какво ти така се казваш? Добре, и какво? И дори го разкриваш в клип, значи сега ще го замъглиш, ще го отрежеш. Абе, ще го отрежа, бе. На кой му пука изобщо как се казваш? Едва ли някой го е чул този силен звук. Защото тогава ще се слагаме в YouTube, ако не е тайна. Моля? Ако не е тайна, защо ще се слагаме в YouTube? Какво викаш? Ако трябваше да ми знаете... Кой влиза в И ако не базата им покажи... Кой ми влиза в базата? Някой, който се... О, килнахта! И аз го килнах. Аз го килнах. Да, Виктор тя има го е килна. килнала, да. Сега видях в... Ей! Победа! Чакай, бе, аз трябва да се презаради автомата. Не е честно. И аз трябва. Хедшот. О, хитчот. Мъдърфака! Абе, стига, бе. Веднъж. Насираш клипа, бе! Опа, извинявай, грешка. Всъщност, моя клип не ми пречи. Не сте ли чували знака, както са в неговите клипове? Знак? Кой е знак? Знака, бе. Ами ти каза знак. Аз чух знак за първо. Ей, мръсно куче скочи в басейна. Их. Ръката ми се едно хвана. Всяка... Тако Ти ме хран, бе, бате! Ще умреш, бе, бате! Къде си? Лайка. Yes! Хедшот. Да, но още не води скиловите, затова по-добре да го... Ама аз почти си бих собствения рекорд. Направих 15 кила. Рекордът ми все още е 15 кила. Ей! Не можах аз. Аз го килнах обаче. Добре, подхождам с другата с техника. Без такива. Не, бе, няма да идвам в вас. Няма да ви идвам на гости. На гост. Ти в момента си на гост. Само малко ще... А! на гостия. Май не те поспрях. Ало? Кажи ало. Защо е толкова жесток? Виктор, не ме цепи. Абе, не мога. Yes! Човек, аз съм на 14 кръв. Аз съм на 28. Страйкът да иска да използваш за примамка. До някъде. Come on, you little fucker, bitch. Ех, на колко кръв си? 64. Ах ти. Мазно куче. Не мога да презаредя. Куче мръсно. Куче с... Ех, гледай го. Аз те килнах. Ето пак Мен не ми- използва за примамка. Мен ми бъгна бутончето. Тук що се роди. Де му се вика. Да, родих се на 20 години някъде. Хедшот. Как ще му? Не го ли хедшотнах аз? Не. Той мен килна Сашо. Аз сега ще го хедшотна. И точно станал. Ех, мам. Убих ли На го? колко кръв си? 21. Имах още Ах един. ти! Как се с сгушили пиленца?
няма да се разберем той. Идвам на шофьорското място. И аз го мога. Не си единствен. Хейчъп. Махни тия ръце! Пречиш ми да играе. О, Владина с доста килове. Той обаче е про. Ние сме още на средата. О, килнахта! Не съм. Страйкър. Абей! Гледай са, мазник. Не мога аз да го килна от тебе. говориш, че ти си няколко секунди, Виктор, може да напреднем. Айде, бързо. Мъча са. Цепи. Сякаш жаба да се знае геохи. О, гъс, бързо. Цепи. Чот. 29 секунди. 26, 25. Не е нужно да отборяваш назад. Сякаш жаба да се знае гео. Хедшот, разпамвай са. Мога да почакам, ма. Аре, бе, Джейк, не честно. Къде сте, бе, какво се случва? Къде сте, бе, какво се случва, вика? Къде е той? Мога да презорим. Тук. А, О, не, те не играем играта. Те не са. Губим. С 4 кила. Маче. При мен е ви вече ли 4 кила. смисъл? Ма ние не сме сините, ние сме... О, лайка про! Сега си повтарял тая фраза, бе. Само веднъж я казвам. Ви колко пъти я казвам. Аз я казах около 10. Виж колко малко ми остава. Еми хора, това ще е за моето видео. Чао!